Здравейте, Лъв Андрю, съм аз и това е поредното unboxing review на Heavy Gripper. Този път са два Heavy Gripper, тъй като съм поръчал 250 и 300 либри. Днес дойдоха и ги взех, но тъй като батерията ми е доста така поизтощена, няма да се бавя. Взел съм първия Gripper от 200 либри, който беше първия пристигнал. Стискам го 43 пъти с дясна ръка, с лявата 35-6. Отворил съм го само малко така, за да видя в почтата дали точно това е пратката ми, която ми трябва, да не я объркам пак с някаква друга. Сега ще я отворя и една по една ще стисна 250, надявам се да успея. Ако не, поне до някъде. После 300 либри, които според мен ще ми малко рано още за успешно стискане. Ще направя едно измерване набързо, това е 250 литра. Равнява се на 113 кг натиск. Така. Ето, вижда се, че не съм ги отварял. Всичко е на момента. На момента отварям. Да направим сравнение, само да видя дали ще се види. Така, от тук пише 250, пак няма да се види много ясно. 250 либри пише. Не мога да фокусира. Разстоянието между щипите... Може би малко по-широка е 250. Разликата в пружините почти еднакви на дебелина. Така, това е 200. Аз ще се опитам да стисна тази 250. Надявам се поне веднъж ще успея. Неприятно. Не мога. Да видя, ще успея с лявата. Не мога. Добре, за сега, за сега. Значи, номера е с тези да мога да снимам, да стискам, докато да направя 10 или 15 и след това да мина на следващата. Но вижте, разликата е огромна. 200. Да, 250. Значи за 300, само ако се изморих с тия, ама дума не мога да става според мен. Да, малко съм разочарован, но нормално, тъй като все още не съм почнал с тяга. Ето с 200 либри пак ще направя сравнението. Пружината е доста по-дебела, се вижда така. Горе е 300 либри. По-широка е, по-широка е. И на захват, който също е до някакъв степен, даже до голяма, играе роля на силата за захват, който е нужен да се затвори щипката. Далече съм от затваряне на 300. 300 либри, това са 136 кг натиск. Последна в серията остава щипката от 350 либри. Това с лява ръка. Доста време ще имам да се обучавам с тези, докато успея на затвора. Ами да, това е нормално, това е хубаво, защото така или иначе, щом е до 350 серията и няма нагоре за развиване, нормално да не мога да затворят тези щипки. Но първо с 250 ще опитам да направя клип след време, когато мога вече да я затварям няколко пъти. И какво да кажа още за това ревю? Бих казал, че някъде около 220 либри ми е силата на захвата, или не знам. Ще опитвам и утре, други ден, така. Ако успея да ви затворя, ще направя клип, ще го кача.
веднага щом затворя 250 либри. И това е всичко добро от мен. Ако имате въпроси, обръщайте се към мен. На разположение съм в YouTube. Ако има нещо, питат ме за Skype, давам Skype. И си говорим за щипки с вас. Ето, пише си тук 300 либри. Тук си пише 250 либри. И за качеството на тази малко така изглеждаше поръбена и поизхабена на дръжките. Прекъсна клипа и правя продължение бързо. Изглеждат похабените дръжки от на 200 либри грипера, а тези изглеждат така доста запазени. Те са запазени, все още са чисти, не са потни, такива, загубили цвета си от използване на тази. Тъй като я стискам вече месеци нещо. Може би не съм точно в много добра форма, но за 250 още ми е раничко. И така, всичко добро от мен, Лъв Андрю.